член на Gangsta Production. Би ли ни казал какво за теб е Gangsta Production? За мен Gangsta Production е много голямо семейство и начин на живот. Вие се занимавате с рап. Как се зароди тази страст към рапа от теб? Заради се, като бях много малък и спомням се, че бях на почивка с баба ми и ми взе там, я накарах да ми вземе албума на Мишо Шамара и Иванко, едно голямата комбина. И от тогава може би така вече по-силно навлезе тази музика в мен. Ники е тука, каква злополука, на мен не ми пука, кой е на буклука, на здраве, купона е наяве. А по принцип рап песните са израз на някакво недоволство, хората израз на протест. Вие срещу какво протестирате? По принцип нашите песни не са протестира за нищо. Пеем се за нашия начин на живот, за купони, жени, коли, някакви такива мани. Благодаря ти много. Върнах се, уморен от Португалия, свих малко, като минах през Италия.